Здравей, Влади! Кажи ни откъде си? От школата по ментална аритметика в Добрич. Кажи ни защо си тук днес? Кажи ни защо си тук днес? Тук съм днес, за да спечеля състезанието. За да спечели състезанието Ама Къп. Искаш да станеш шампион? Да. Чудесно! Вълнуваш ли се? Да. Знаеш ли, че в този турнир на Ама Къп Пловдив 24 участват 200 деца от цяла България? Не знам. Това са деца, които са представители на 24 школи по ментална аритметика. Това притеснява ли те или по-скоро те нахъсва още повече за битка? Нахъсвам още повече. Чудесно! А защо според теб заслужаваш да спечелиш титлата шампион? Защото съм много умен и спечелих много състезания. Чудесно! Пожелавам ти го успех! Благодаря. Здравей, Салим! Кажи ни откъде си? Аз съм от село Строя. И си днес тук Да се състезала. в третото издание на турнира по ментална аритметика Ама Къп. Вълнуваш ли се? Да, много. Знам, че ти си шампион в Ама Къп 2, който се състоя това лято в Добрич. Кажи ми с какви емоции влезе в състезателната зала малко по-рано днес. Щастливо. Чувстваш ли се притеснен от това, че в турнира днес участват 200 деца от цялата страна? Не. Това по-скоро те мотивира? Добре, кажи ми защо ти заслужаваш да спечелиш още веднъж шампионската титла. Защото всеки ден тренирам. И това е напълно достатъчно. Пожелавам ти го от сърце. Благодаря ти. Здравей, Дари, кажи ни откъде си? Аз съм от град Бургас, Меден Рудник. Защо си тук днес? Тук съм днес, за да спечеля купата на България. Ти си дошла за да грабнеш шампионската титла отново, защото в първото издание на Ама Къп в град Пловдив ти спечели шампионската купа, нали така? Да. Сега си отново в Пловдив на третото издание и си готова да грабнеш отново купата. Да. Кажи ми защо я заслужаваш. Заслужаваме, защото вкъщи се трудих по цели дни и без това мисля, че нямам грешки. Чудесно. Значи си доволна от представянето си в първата състезателна част днес. Кажи ми това, че днес участници в състезанието са 200 деца от цялата страна. Повече те притеснява или по-скоро те мотивира да си още по-съсредоточена? Това ме мотивира да бъда още по-съсредоточена. Пожелавам ти успех. Благодаря. Здравей, Рая. Кажи ни откъде си? Аз съм от град Добрич. Току-що приключи състезателната част в твоята категория. Виждам, че си усмихната. Това означава, че си доволна от себе си. Така ли е? Да. Вълнуваш ли се? Ти си за втори път на Ама Къп и първия път, когато беше участник в Добрич това лято, вдигна шампионската купа. Да. Помниш все още усещането от тогава и предполагам, че днес си тук за същото. Да. Кажи ми защо заслужаваш отново да бъдеш шампион. Защото тази купа е моя. Тя е твоя? Да. Чудесно. Пожелавам ти го от сърце. Успех! Здравей, Давид. Кажи ни откъде си? От град Пазарджик. Защо си тук днес? За да спечеля. Току-що приключи състезателната част в твоята категория. Кажи ми, ти доволен ли си от себе си, от това, което направи? Да, много съм доволен от себе си. Очакваш утрешния ден с нетърпение, предполагам, и целта ти е да грабнеш шампионската купа. Да. Кажи ми защо я заслужаваш. Защото много съм се трудил за нея. И тя трябва да е твоя, нали? Да. Пожелавам ти го от сърце. Благодаря ти. Здравей, Даная. Кажи ни откъде си? Да, добре. Днес си в Пловдив на третото издание на турнира по ментална аритметика Ама Къп и току-що излизаш от състезателната зала. Кажи ни как се справи според теб. Според мен се справих добре. Какви са емоциите, които в момента владеят сърцето и ума ти? Много вълнуващи. Много се радвам. Чудесно. В утрешния ден ще са битките. Надяваш ли се, очакваш ли да си на сцената? Да, определено.
Чудесно. Кажи ни защо заслужаваш шампионската титла. Ами, защото според мен съм готова за шампионската титла. Тоест, шампионската титла е отговорност, за която човек трябва да бъде готов според теб, така ли? Да. Чудесно. Благодаря ти и пожелавам ти успех. Благодаря. Здравей, Киара. Кажи ни откъде си? От Добрич. Защо си тук днес? За да се забавлявам. Ти си на турнир по ментална аритметика, АМАКъп, това е третото издание в Пловдив. Кажи ни, вълнуваш ли се? Да. В второто издание на формата това лято в Добрич ти грабна шампионската титла. Кажи ни какво е усещането, което те води днес в залата, гледайки към онзи момент през лятото, когато купата беше в твоите ръце. Много вълнуващо. Надяваш ли се отново да бъде твоя? Да. Притеснява ли те факта, че в това издание се състезават 200 деца от цялата страна или по-скоро това те мотивира още повече? Мотивираме още повече. Доволна си от представянето си? Ти току-що излезе от залата, състезателната зала. Да. Чувстваш се уверена, че утре отново купата ще бъде в твои ръце? Да. Здравей, Ния. Кажи ни откъде си? От Козлодуй, Защо си тук днес? за да спечеля и да взема победата. Ти си тук за шампионската титла. Да. Кажи ми, за първи път ли участваш в турнир по ментална аритметика? Не. Значи имаш сериозен опит зад гърба си. В този формат участват 200 деца от цялата страна. Ти си в най-атрактивното ниво Анзан Про, най-малките черни колани. Кажи ми, това, че има 200 участника, те притеснява или по-скоро те мотивира още повече за успех? Малко ми притеснява. Но вярвам, си готова за шампионската титла. Да. Кажи ми, защо именно ти трябва да я спечелиш? Защото мисля, че съм най-добрата. Здравей, как се казваш? Откъде си? Защо искаш да спечелиш? Ами защото победата винаги е сладка и искам да се докажа на другите, че имам какво да покажа. Браво! Кое е по-важно според теб? Да станеш шампион или да участваш? Да участвам, да се опитам. А притесняваш ли се? Не. Здравей, Елена, кажи ни откъде си? От Пловдив, Защо си тук днес? за да смятам на Абакус. Чудесно, ти си в турнира по ментална аритметика АМАКъп 3, изданието му в Пловдив. Току-що приключи състезателната част за теб, първата. Кажи ми, доволна ли си от начина, по който се представи? Ами, честно казано, горе-долу. Че имаше някои пропускания, но имаше и някои непропускания. Горе-долу съм доволна от това. Добре, знаеш ли, че в АМАКъп 3 участват 200 деца от цялата страна? Не знаех. Добре, това по-скоро те притеснява или те мотивира? Мотивирам. Чудесно. Кажи ми, защо точно ти искаш да спечелиш шампионската купа на АМАКъп? Ами, искам да я спечеля, защото така ще се покажа на себе си, че съм добра и на другите около мен.